За да работите ефективно и да увеличите производителността си, комбинация от професионален моторен трион Husqvarna и вериги Husqvarna X-Cut е най-добрият избор. Режещите звена на веригите X-Cut са изработени от висококачествена въглеродна стомана за максимална издържливост, а уникалното закаляване и хромирано покритие осигуряват острота веднага след разопаковането. Всички вериги затъпяват с времето, но тестовете показват, че с X-Cut получавате по-дълготрайна острота, което не само подобрява производителността ви, но и намалява общата ви умора, тъй като се изисква по-малко физическа сила при рязане. Освен това, висококачествените свойства за задържане на острота намаляват нуждата от заточване. Така че за по-добри резултати, вашата следваща верига трябва да бъде Husqvarna X-Cut.